Сирия. Там бяха единствените български журналисти – Бойко Василев и Хрисимир Данев. Ние сме в турския град Антакия. Сирия е буквално на един хвърляй място. Градът е пълен с сирийски бежанци. Наблизо са повечето от 8-те бежански лагера. Броят на бежанците от Сирия е 39 000 и нараства непрекъснато. Ето как. Те идат от района на Азас. Градът отдавна е бойно поле, сега се изпразват и селата. Бежанците носят на гръб до сегашния си живот. Вентилаторите и климатиците са особено нужни. Така изглежда Сирия днес. Подгонени от войната хора се събират в маслиновите горички, после бързат към Турция. Охраняват ги бунтовниците от свободната сирийска армия. На техните контролни постове се вее старото знаме на Сирия, отпреди семейство Асад да вземе властта през 1970-та. Свободната армия, това е целият народ. Режимът лъже, че след седмица, 2 седмици, месец, 2 месеца ще ни победят и избият. Но ето година и половина вече не могат. Народът е решил или смърт, или живот. Свобода или смърт. Ще победим. Можем сами. Волята ни е силна колкото 10 армии. Ако ние не успеем, нашите деца и внуци ще продължат по пътя след нас. В центъра на Азас, в сградата на военното разузнаване, бунтовниците са оградили последната армейска част в района. Танкове и вертолети опитват да разкъсат обсадата, но не успяват. Опозицията настъпва навсякъде и вече седмица се бие по улиците на столицата Дамаск. Свободната армия воюва с редовната и с зловещите проправителствени милиции Шабиха. Те са основно алевити. Шиитското религиозно малцинство, от което произхожда президентът Башар Асад. 51 дена ме изтезаваха, 5 дена бях прикован с белезници и висях от тавана. И това е защото виках свобода, а иначе още в първи клас ни учиха на социализъм и свобода. Нашата власт просто е мафия. Ето тук ме гориха с огън, а ноката ми го извадиха с клещи. В маслиновата горичка близо до Азас срещаме представител на основната сирийска опозиционна група. Според Махмуд Осман от Сирийския национален съвет, жертвите на конфликта до сега са 16 000 загинали и 30 000 безследно изчезнали. Сирийската свободна армия контролира вече 60-70% от земята ни. Президентът Асад е силен само там, където има тежки оръжия и военни лагери. Идвам от вътрешността. Народът е убеден, че побеждаваме. Следваме бежанците на турска територия. Термометърът показва 54 градуса. Влажността е нетърпима, вентилаторите влизат в употреба в бунгалата на бежанските лагери. Турция поема основната тежест на хуманитарната криза в Сирия. Само в лагера Килис има 12 000 сирийци. Тяхната месечна издръжка струва 2 милиона. Само за седмица границата минават още 5000. От кулата на Хомс до улиците на Дамаск. Тежките боеве тикат нови отчаяни колони към турската граница. И въпреки, че водата спира и бунгалата са тесни, бежанците правят други сравнения. Дойдохме в Турция и видяхме, че лагерът е рай в сравнение с живота ни в Сирия. Правят ни тук детски градини, има джамии и училище. Нашите деца в Сирия дори това нямаха, защото властта го забраняваше. Тук в Турция поне ни помагат, а в Сирия бяхме бедни и децата ни в 6-ти клас напускаха училище, за да работят и да помагат на родителите си. Представете си, деца работят от 6-ти клас. В затворите пък червеи ядат раните на хората. Бежанците от Азас, Алепо, Латакия разказват историите на насилието. Убийства, изтезания. На 8-годишния ми братовчет му щупиха пръстите и извадиха ногтите, защото писа на стената свобода. А един възрастен човек от Азас, 60-70 годишен, го заколиха ей така. Редовната армия гореше къщите.
Хванаха братовчедите, убиха ги. Брат ми загина в бомбардировките. Който им се изпречи на пътя, стрелят и го убиват. Каквото поискат, крадат. Хладилници, перални, всичко откраднаха и след това изгориха къщите. Всеки, който ходи на джамия и е вярващ, го арестуваха. Изчезваше безследно и ние нищо не узнавахме за него. Пестрата религиозна мозайка на Сирия крие някои от ключовете на този конфликт. Срещу алевитите на президента Асад воюват предимно мюсюлмани сунити. Повечето християни са неутрални. Опозицията твърди, че за властта се бият иранци, а властта търси зад опозиционните действия сянката на Ал-Кайда. Бунтовниците обаче категорично отхвърлят това. Никакви проблеми между религиите нямаме. Всички сме братя. Християни, мюсулмани, друзи, алевити. Башар нарочно ни дели. Той прави междурелигиозни войни. Ние искаме гражданска държава. Не мразим никого. Башар ни кара да намразим алевитите, но няма да успее. Честният алевит е наш брат, но ще съдим всеки престъпник, който е убил наш. На терористи ли приличаме? Така ли изглеждаме? Ние защитаваме народа в името на истината. Нито сме против сунитите, нито против алевитите. Ние сме против всеки диктатор. Но въпросът е какво ще поискат, когато победят: гражданска или ислямска държава? Искаме демократична, гражданска, цивилизована държава, в която всички етноси и религии да живеят в любов и мир, както са живели хиляди години. Нито Кофи Анан, нито Бан Ки Мун, нито другите държави ще ни помогнат. В края на краищата нашето оръжие е Господ. Но благодарим много на българския народ, който следи нашата трагедия. Ще победим или ще умрем. Високо ценим българската позиция. Тя е категорична. България е напреднала много. Тя също е страдала от диктатура и добре разбира нашата трагедия. Уважаваме българския народ и държава. Смятаме, че те са наши добри приятели и искаме по-силни връзки. Да работим заедно, както преди. Ние се учим от България и нейния преход от диктатура към демокрация. Сирийския преход обаче тепърва предстои. Най-важен тук е въпросът за победата и после въпросът за отмъщението. От тук тръгва разговорът с този боец, да го наречем Али. Лекичък и бръс, Али е специалист по унищожаването на танкове. Цели ги с гранатомет или просто скача върху тях с бомба в ръка. Понякога си прави записи на мобилния телефон. Но последния път не му провървяло с една танкова картечница. Добре, че дървото пред него смекчило удара. Не искаме да отмъщаваме на никого, само да свалим този репресивен режим. Не искаме да умират невинни. Мечтая за спокоен живот, за нас и за децата ни. Да, раните ме болят. Ако можех да си движа ръката, щях да се върна в сирийската свободна армия. Може и с камъни да се бием, но ще се бием до край, с вяра в Господ. Аллах е велик. Ще победим. Искат, не искат, ще победим. Приятелят на Али, да го наречем Мохамед, не иска да показва лицето си. Притеснява се за своите близки. Когато ампутирали крака му, докторът имал само аолин. Но на Мохамед му олекнало, а доктора попитал на шега: каква е сега моята награда? Тогава човекът с ампутирания крак запял. Тази песен е дълга. В нея се пее, че президентът Башар е магаре и че сирийците искат свобода. Сирия ври и кипи. Слухове за репресии, изтезания и смърт пълзят сред изстрадалите хора. Парата вече е изпусната и лавата тръгва нагоре.
Лавата от един вулкан, който не знаем обаче какво ще залее по пътя си. Много скоро, уважаеми зрители, очаквайте филм на Бойко Василев и Хрисимир Данев.